Живеят в този град. Здраво им душевно интересно здраве към това християнско естество. Ще на тебе бъде във всичко да ще подите до сега, винаги във вечни векова. Амин. Спаси Господи, люби Твоя идла, благослови крестом Твоим жителство. Спаси Господи, люби Твоя идла, благослови достояние Твое, погади. Съхраняй крестом Твоим жителство. Спаси Господи, люби Твоя идла, благослови достояние. Поредното игрище от програма Хетрик в може би най-футболния град в Югозапада. Да, наистина и аз се радвам, че точно в вашия град, благодарение на вашия кмет и на Общинския съвет, общината участва много силно в съфинансирането и тази площадка е може би най-хубавата и най-голямата в цялата страна. Това игрище в момента е на сума от 105 хиляди лева. Това е заедно с инфраструктурата, която беше изпълнена около игрището. В България ще бъдат изпълнени 42 игрища с обща квадратура 24 330 квадратни метра, което може да се каже, че почти все едно, че са направени 3 нови стадиона с изкуствена трева. Давай!